защото докато едни бързаме сутрин да стигнем на работа на време, други могат да си позволят лукса да си доспиват до късно. Само да ти напомня, че завистта не е хубаво нещо, Никол. Здравейте от мен, аз съм Христина Иванова и наистина може и да съм от вкъщи, но поне не ядосвам екипа си с закъснения. Няма да обръщам внимание на незначителните забележки, които идват от екрана. Продължаваме с първата тема за днес. 21 март е Световен ден на поезията. Целта на този празник е да популяризира четенето, писането и публикуването на поезия, както и да даде сила и признание на националните, регионалните и интернационалните организации за поезия. Точно така, Никол, но както знаете, няма как да говорим за поезия, без да включим и книгите. Именно за това реших да ви разкажа за една изключително любопитна инициатива, която заяви социалните мрежи през последните дни. Само да споменем за нашите зрители, че малко преди да ти се наложи да работиш от вкъщи, ти имаше възможност да се срещнеш с една млада любителка на книгите, която е председател на клуб Добротворци, както и главен организатор на проекта Събуждащия книги, Събужда светове. Хриси, нека сега видим какво ти разказа тя. Едва на 16 години Оля Иванова избира удоволствието от книгите, пред това от видеоигрите. Водена от любовта си към четенето, заедно със своите съученици, тя решава да събира и реставрира стари и повредени книги. Нарича своята инициатива Събуждащият книги събужда светове. Идеята за самата инициатива дойде съвсем ненадейно един ден в библиотеката, когато търсих една книга, от която се оказа, че има съвсем малко копия и повечето бяха повредени. А името на самата инициатива е цитат от книгата на Георги Господинов «Невидимите кризи». Помощта на класния си ръководител решава да запише своя проект за участие в националния конкурс «Млад благотворител». За състезанието изготвя и видеоклип, който публикува в социалните мрежи. Само за няколко часа получава стотици харесвания и коментари. Конкурсът решихме да участваме, тъй като реставрацията на една книга не е скъпо удоволствие. Всъщност струва около 5-6 лева, но ние искаме да помогнем на много повече книги. Конкурсът дава парична награда от 2000 лева на победителят и ние разбрахме, че бяхме избрани от 12-те финалиста, за което трябваше да изготвим видео, за да се избере победителят. Не мога да ви опиша емоцията, която изпитах, когато прочетох всички положителни коментари под нашето видео. Споделя обаче, че трудности не липсват. А как протече работата по самия проект? Честно казано, работата ни беше наистина затруднена, тъй като беше изцяло онлайн и от разстояние заради наложените мерки, а най-трудно ни беше заснемането на самия видеоклип. Оля вече няма търпение да реставрира любимите си книги. Първата книга, която ще реставрирам, е именно първият български роман от Иван Вазов Кодилото, която имам от своята баба. Искаме палци на Оля, защото една подобна инициатива заслужава не само победата, но и повече гласност сред обществото, тъй като Ники, убедена съм, че всеки от нас има поне по една такава книга. Изключително интересен репортаж бих казала. Аз също имах подобна книга. Беше подарена от моята баба, Приключенията на Лукчо. Сигурно 4 пъти вече съм я лепила, както и смятам, че учебниците ни, особено от първи курс, всички сме ги прелепили много пъти. А вие останете с нас, защото след рекламите продължаваме с нашите коментатори за седмицата. На гости ще ни бъдат Александра Димитрова и Добромир Петков, с които ще си говорим за книгите. Така че не се отделяйте от екрана.